Здравейте! В това видео бих искала да ви споделя малко лични впечатления от употребата на менструалните чашки. И за целта тук имаме Lady Cup, Fleur Cup, Yuki и Ruby Cup. Това са чашките, които съм използвала. Ще започна с Lady Cup. Това е големият размер. Това е чашката, която съм използвала най-дълго време, вече около 6 години. Лично аз с тази чашка нямам никакви проблеми. Съвсем лесно ми е да я поставям, винаги се разтваря, лесно я изваждам, проверявам дали се е разтворила напълно, нямам протичане и абсолютно никакви проблеми като цяло. И все пак, за да не са само суперлативи, попаднах на един случай с Lady Cup, при който момичето при първата употреба не можеше да извади чашката. Не съм сигурна какъв беше проблемът при нея. Дали самата чашка се беше качила прекалено нагоре, или тя някакси не можеше да я захване за дръжката и да я извади. Но след това си дадох сметка, че всички чашки в основата си имат някакви издутини за по-лесно захващане. При Lady Cup това са едни малки точици. Малки релефни точици, има както в основата, така и поддръжката, която е отрязана в момента. Но тези точки са толкова малки, че реално не вършат никаква работа. Не съм сигурна доколко това е някакъв съществен недостатък, тъй като за мен не е проблем да я вади по този начин, както и за много други жени. Но все пак, ако сте сигурни, че ви трябва чашка с по-изпъкнали издутини рингове, то Lady Cup може би не е най-удачен вариант в този случай. Иначе много ми харесва материалът, от който е направена чашката. Силиконът е много приятен, прозрачен и се предлага в много различни цветове. Следващата чашка, това е Fleur Cup, това е малкият размер. Честно казвам, с тази чашка аз лично не успях да свикна. Това, което не ми хареса в чашката е материалът, който е направен. Материалът е матов и честно казвам, за мен беше доста трудно да я поставям, да проверявам дали се е разтворила, да я вадя. Самият материал просто не ми хареса особено. А също Fleur Cup, за разлика от Lady Cup, има доста по-изпъкнали рингове за захващане, но честно казвам, на мен тези рингове конкретно по-скоро ми пречеха, защото когато се опитвах да я захвана, не знам как се получаваше, но ногтите ми се впиваха в плътта и това беше леко болезнено. Позволявам се да го споделя, тъй като бях чела и за друг случай пак с тази чашка. Ногтите ми по принцип не са много дълги. След това направих малко проучване и установих, че всъщност има много хора, които са доволни от Fleur Cup, но ме направи впечатление, че повечето са доволни от по-големия размер. Така че, ако мога да ви посъветвам с нещо, то е, ако се колебаете между двата размера, със сигурност да изберете по-големия. Може би е малко по-сполучливо направен. Не казвам, че малкият е лош, със сигурност има много жени, които са доволни от него, но аз лично не можах да свикна. Стигаме до Yuki и Ruby Cup. Това са двете чашки, които изпробвах в рамките на последния ми цикъл. Честно казано, от двете съм доволна и с двете нямах никакви проблеми. Това е голямата Yuki, икономичната, но честно казано като твърдост, според мен е същата като меката. Не съм изпробвала твърдата, тя според мен е много твърда. Тази чашка се оказа, че дръжката съм изрязала, но самата чашка се оказа, че е доста дълга. Не бях използвала толкова дълга чашка до сега. И се оказа, че самата чашка трябва да застане малко по-нагоре, което за мен беше малко по-различно от това, което съм изпитвала до сега, но като цяло нямах особени проблеми. Когато проверях дали е разтворена, трябваше реално малко повече да си вкарам пръста. Но като цяло нямах никакви проблеми с чашката, даже спах с нея, не съм имала никакви протичания. Само един път имаше, в който чашката не се разтвори напълно, при което я извадих и я поставих отново и нямах никакъв проблем. Това, което мога да дам за съвет
за Юки е, ако сте се насочили към големият размер, то бих ви посъветвала да проверите къде се намира вашият цервикс. Защото ако се намира ниско, има вероятност да не може да поставите правилно чашката, тъй като е много дълга. Тази чашка не е особено подходяща за хора с нисък цервикс. Моят е високо разположен и съответно аз нямах проблем с нея. Но ако вашият е ниско разположен, то може и да имате проблеми. Ако все пак това ви се случи, имате голяма юки и цервикса ви е ниско и не може да поставите чашката правилно. Виждала съм да правят това с други чашки. Може да пробвате да я обърнете наобратно. Получава се ето това и чашката е значително по-къса, отколкото беше преди малко. Разбира се, при този вариант предполагам, че ваденето на чашката ще е малко по-трудно, защото вече няма дръжка и няма нищо в основата, няма ги ринговете за по-лесно захващане. Но пък от друга страна, ако цервиксът ви е ниско, то най-вероятно и самата чашка ще стои доста ниско и не би трябвало да е проблем да я хванете и да я извадите. Заслужава се да опитате този вариант, ако наистина сте си взели твърде голяма чашка и не може да я използвате. И последната чашка е Ruby Cup. Тя е един единствен размер. Това е розовия цвят. Честно казано, останах доста доволна от тази чашка и с нея също нямах никакви проблеми. Това, което ми беше малко странно е, че не отрязах изобщо дръжката. В момента тази чашка с дръжката може би е най-висока от всичките. Но когато я поставих, не я усещах и затова реших, че няма нужда да я скъсявам. Ако в някакъв момент почне да ми пречи, най-вероятно ще я скъся. Силиконът, материалът, който е направен, ми харесва много. Много е приятен и при поставяне няма нищо общо с флюра къп и много ми харесва. Просто нямах никакви проблеми с тази чашка. Това, което направи впечатление при нея е, че прави доста силен вакуум. Честно казано, от всичките единствено с нея усетих такъв силен вакуум. Преди изобщо не съм усещала нищо, но когато хвана чашката и ако я дръпна за дръжката, определено усещам вакуумът отвътре. Така че мисля, че прави много силен вакуум, защото с другите чашки не усещам абсолютно нищо. Усещането всъщност не мога да кажа, че е болезнено или дори неприятно по някакъв начин, но просто се усеща. Тази чашка е удачен избор, може би, ако искате да пробвате менструална чашка и не знаете от каква имате нужда, тъй като според мен е добре направена и има само един единствен размер, не се налага да се чудите от кой размер имате нужда. Мисля, че ще използвам още доста тази чашка, наистина ми беше много приятно с нея. Това са моите лични впечатления, които мога да споделя от 4 чашки. Разбира се, всички сме различни, телата ни са различни, така че напълно нормално е моите впечатления да се различават от вашите. Но все пак се надявам да съм ви дала някакви насоки. А ако имате някакви въпроси или се чудите каква чашка да изберете, може да ни пишете и ще се постараем да ви помогнем с избора.